Историята за бозата, исляма и османските забрани е интересна именно защото думата боза през 16 и 17 век не винаги е означавала същата напитка, която познаваме днес. Бозата сама по себе си не била непременно забранена. В исляма основният въпрос не е името на напитката, а дали опиянява. Пророкът Мухамед а.с. казва: "Куллю мускирин харам", всяко опияняващо нещо е забранено. Хадисът е предаден в сборника на Сахих Муслим. Затова слабо ферментиралата боза, която не опиянява, не се третира по същия начин като алкохолна напитка. Проблемът в Османската империя бил, че съществували различни видове боза. Татарската боза и силно ферментиралата боза. Османските източници разграничават обикновена боза и разновидности, които били оставени да ферментират повече. В някои бозаджийници се продавала силно ферментирала боза, която можела да има опияняващо действие. Евлия Челеви разказва за бозаджиите на Истанбул и споменава прочутата татарска боза, татар боза са, която била значително по-силна. И тук започва конфликтът с властта. Още през 16 век при султан Сулейман I властите предприемат мерки срещу определени места, където се продавала опияняваща боза. Причината не била просто бозата е харам. По-скоро проблемът бил, че някои бозаджийници функционирали практически като питейни заведения и предлагали силно ферментирала напитка. Това разграничение е важно, защото иначе лесно се създава погрешното впечатление, че османската държава е забранила изцяло бозата. Историята става още по-драматична при султан Мурад IV. През 17 век той става известен с изключително строгите мерки срещу алкохола и тютюна, а ограниченията засягат и кафенетата и определени бозаджийници. Причината не била само религиозна. Кафенетата и подобните заведения били места, където се събирали много хора, обсъждали политиката и понякога критикували властта. След големия пожар в Истанбул през 1633 година, контролът става особено суров. Но тук идва интересния парадокс. Бозата не изчезва. Продължава да съществува нейната неупойваща разновидност. Какво разказва Евлия Челеви? Евлия Челеви ни оставя едни от най-колоритните описания на османския Истанбул. В неговото Сеяхат-наме бозаджиите вече представляват цял градски занаят. Това показва нещо важно. Ако бозата като такава беше окончателно забранена, като алкохола, трудно бихме обяснили защо бозаджийството продължава да бъде разпространен и организиран занаят. Разликата е била между обикновена хранителна ферментирала напитка и боза ферментирала до степен до опияняне. А как стои въпросът според исляма? Принципът е много добре изразен в друг хадис. Това, от което голямото количество опиянява и малкото количество от него е забранено. Хадис споменат в сборниците на Ебу Дауд и Ат-Тирмизи. Следователно не можем да кажем просто всяка ферментирала напитка е харам. Ферментацията сама по себе